Здравейте, вие гледате Открито. Когато вчера отидох в Националната библиотека Свети Свети Кирил и Методий, за да поискам снимка на Мина, девойката от град Елена, която е вдъхновила поета Яворов, за да напише той своите прекрасни стихове «Две хубави очи», библиотекарката едва докосваше единствената черно-бяла снимка на Мина като някаква ценност. В същото време, вече повече от 5 години, къщата на Мина в град Елена се руши пред очите на всички. В тази къща е израсъл и братът на Мина, писателят Петко Тодоров. А техният баща, Йордан Хаджи Петков, е бил първият кмет на град Елена. Тази къща е една от перлите на Елена. Тя е паметник на културата с местно значение и е на повече от 130 години. Намира се на централната улица на града и е само на няколко крачки от сградата на общинската администрация. А малкото планинско градче носи неповторимата атмосфера със своите стари църкви, дървени къщи и каменни улички. Българското възраждане е записало тук имената на Йосиф Брадати и Иларион Макариополски, Иван Момчилов и Никола Михайловски с тяхната еленска дъскалоливница, поетите Стоян Михайловски, Петко Тодоров, Иван Кирилов и Емилиан Станев също е от еленския край. Един справочник за бизнес и туризъм в Елена, който е отпечатан миналата година, започва със следното изречение. В Елена е запазен духът на възрожденска България, дух на родолюбие и свободомислие. Само че ние с операторът Даниел Гачков тръгнахме в снега, за да търсим този дух на еленчани, възрожденския дух. Защото мисля, че май се е поизгубил някъде през годините по каменните улички този дух, докато времето руши историята в къщата на Мина, докато икони и картини се разнасят тук-там и докато всичко това се случва пред бездушните очи на хората и на институциите. Изчезнал е май възрожденският дух на този край. Сега идваме тук, в Министерството на културата, за да им кажем, че въпреки написания закон за културното наследство, въпреки методическите указания на Министерството за опазване на картините в един музей, въпреки всички контролни функции и санкции, в град Елена едно национално богатство се унищожава. Захвърлено в мазетата, при мишките, паяците и влагата, загива изкуство, с което би се гордяла всяка една художествена галерия, не само в България. Далеч от нашите очи, едни ценни картини и икони умират. Това дойдохме да кажем на министъра на културата Вежди Рашидов, а и на неговият заместник Георги Стоев. А дали ще ни чуят, ще разберем по съдбата на картините и иконите от утре. Години наред в къщата на Мина се е намирала художествената галерия към Общинския музей Иларион Макариополски. Над 1000 експоната е имало там, ценни картини и икони на известни майстори. Къщата била реституирана от наследници и община Елена сключила договор за наем. 150 лева е плащала на месец общината за помещенията, в които била художествената галерия на града, и общинската администрация имала задължение да поддържа сградата.
Но още през 2006 година собствениците на къщата, които живеят в София, написали разтревожено писмо до предишния кмет, вярно ли е, че покривът тече и къщата се руши. Били готови да помогнат със средства, но никой не ги бил уведомил за това. Никакъв ремонт не последвал. Сякаш някой нарочно е искал къщата на мина да се срути. Толкова изоставен паметник на културата, в който община е наемател с художествена галерия, до този момент не бях виждала. Един свидетел на разрушаването през годините на къщата разказва. Здравко Цветков е наемател в магазинче за сувенири в същия комплекс. За първи път 2007 година влязох на втория етаж. Тук, където сме. И видях, че има струпали на места картини, които са на музеите или на общината. Т.е. не можах да разбира в началото какво е, тъй като аз бях натоварен от предишните собственици да продавам този имот и да търся потенциални клиенти. Вие сте свидетел на това, че така както сега капе вода от покрива, по същия начин е капело и върху картините. Това нещо се усили 2010 година, когато за последен път влязох тук. Имаше струпани картини на места и имаше ини легени, ини корита, които бяха точно, нали, тук и в съседните помещения, които бяха вече наводнени. Даже може да се забележите, че има и вода в лампионите. Явно не е направен ремонта както трябва 2003-2004 година, а от 2008 година постоянно си капи тук и си тече. Сградата се води в риск. Паметник на културата в риск. Паметник на културата в тотален риск. Да, и в момента даже, когато седим тук, трябва да внимаваме, защото си може, е опасно. Може да се срути. И така, докато положението се е влошило съвсем, преди година картините и иконите били изнесени от къщата на мина, защото договорът за наем на общината вече бил изтекал отдавна. Кога видяхте, че започват да се изнасят картини и икони от тук, от галерията? За първи път 2008 година, а основно 2010 година, мисля, че беше ноември, октомври или ноември месец. Какво видяхте? Видях да изнасят уредника на музеите и другите работещи към музеите, картини, основно картини, които се пренасиха, но не можа да разбера къде. Бяха ли опаковани? Не, не мога да кажа, че бяха опаковани, те се изнасиха на ръка. Така както си висят. Не, те бяха струпани още 2008 година. Когато... Мисълта ми е, че без да бъдат опаковани в нещо предпазно. Не, нямало, не имало такова предпазно. Къде ги товареха? Ами тук бяха спрели отпред пред паркинга, нали, на, пред на сградата и оттам една част отиваха към музея Иларион Макариополски, а друга, не знам, на някаква кола нещо беше. Къде са картините и иконите? Спазен ли е редът на закона за тяхното пренасяне? Кой и къде ги е отнесъл? И наистина ли са съхранени до сега всичките тези над 1000 експоната? Картини и ценни икони. Къде са изнесените икони и картини от къщата на мина, след като очевидци твърдят, че са пренесени някъде от самия директор на Общинския музей Георги Стефанов? Новият кмет на община Елена, Дилян Млъзев, не знае нищо за това, но има желание да съдейства. Кой го контролира директора на музея? Не при вас, а при предишната управа. Кой е бил? Той доста години е директор на музея, нали? Той е съхранявал тези картини. Да, значи музея, директора на музея си се назначава и се контролира административно от кмета на общината. Кой знае тогава? Къде? Ето питам ви, къде са картините? Това, което мога да кажа за картините, до момента не сме назначили проверка, която да установи, тъй като пак ви казвам, че тази проверка трябва да бъде съвместно с Министерство на културата. Но такава проверка ще бъде направена сега. Има ли заповед на предишния кмет те да се преместят от едно място на друго? По информация от служителите от Общинската администрация, такава заповед не е издавана и това е по решение, по инициатива на самия музей.
на музея, на директора на музея. Има ли приемо-предавателен протокол, колко картини, колко експоната са преместени къде? В общината, в общинска администрация, в дирекция хуманитарни дейности такъв протокол няма. А би трябвало да има, защото по закона за културното наследство трябва. Не може без такова разпореждане. Всеки може по пътя нещо да... Просто не може. Това е културно наследство. Скъпо. Отговарям ви, че в общинска администрация няма такъв протокол. Цялата тази история излезе наяве, след като един германец с българска кръв каза истината на висок глас. Доктор Ернст Трифон Юде, известен дарител в България, не може да проумее как така един паметник на културата може да се руши и да загива пред бездушните очи на хората и на институциите. След като 5 години идвал по друг повод в град Елена, той е оборудвал стоматологичен кабинет в училището в града за безплатни прегледи на децата. 5 години доктор Юде е минавал покрай къщата на мина и е виждал как с всяка зима стените и покривът все повече рухват. Най-накрая не издържал и преди няколко месеца доктор Юде купил къщата, за да възстанови този български паметник на културата. Кое ви накара толкова горещо да се застъпите и за къщата на мина, и за картините и иконите, които са движимо културно наследство на целия български народ? Не само на община Елена. Вижте, много интересен въпрос. Аз от 20 години като председател на едно културно сдружение, германо-българско сдружение, правиме в цяла България определени проекти и по една случайност попаднахме и в Елена преди 5 години. Направихме едно дарение в училището. Това обзаведохме стоматологичен кабинет, докарахме техниката от Германия, платихме ремонт на 12 000 лева и там децата се лекуват безплатно. Значи преди 5 години попаднах в това китно граче и понеже всеки ме пита защо го правиш там, ти да не си от Елена, викам, има ли нещо общо това да направиш за някой нещо, за да си оттам да имаш някаква замисъл. Така, направихме го този кабинет, много красив стана. И той се функционира в училището, където такава е оговорката, децата да бъдат лекувани безплатно. И от тогава съм забелязал тази сграда, която беше затворена и се твърди, че това е било галерията. Викам, добре, каква галерия, която е затворена? И всяка година отивам да си наблюдавам кабинета и се срещам там с местните, питам за тази сграда. Ми вика, тя е частна собственост и нищо повече. Викам, добре, продава ли се? Абе, май се продава, май не се продава. И така от година на година, вече тази година, след 5 години, аз се ядосах и викам, добре, виждам от 5 години една сграда, която се руши и се запоинтересовах, нали, знам за Яворов, много неща знам за мина. Чели ли сте поезията на Яворов? Сега вече има време да я чета и започна да я чета. И знаете коя е мина? Да. Вие сте вече с майка българка. Да, вече знам. И не с баща учил германец. Да, но не съм го учил в училището, както всички деца го учат, защото там завърши, там съм роден. Значи, тук само имах кратко в детската градина и първите ученически години бяха в София. Така, но всеки българин го знае. Сега и германеца го знае коя е мина, къде е починала. Даже изнамерих жената, която се грижи за гроба и с нея се свързах. Утре ще се срещна тук с директорката на музея на Яворов. Значи аз се запалих. Това нещо, което сега в момента е загубено. Следата на мина и на брат и, нали, и на Тодорови, както и на Яворов. В Елена няма тази следа. Няма е. И вие сте тръгнали по следите на мина и Яворов? Да. Аз се обидих от ситуацията. Не, че съм... самия факт, че един паметник на културата с значима история се разтури пред очите на местните, туристите само цъкат и изчезват. И разказват. Какво ще разкажат? Хубаво ли ще разкажат? Нищо. Ами не. Няма. Това не е ли престъпление? А имаме закони, имаме наредби, имаме правилници, имаме Министерство на културата, има институции, има община. Всичко е разписано. Кой какво трябва да прави? Даже най-обикновеният жител, нали, който минава там, би отдавна дигнал въпрос, дай докато да стегнем ръкави, да направим нещо от нас, да го съхраним поне. Видяхте там кюнците от водосточните тръби, всичко тече, всичко попива, май всички се радват на разлухата. Не знам какво, аз им викам, вие сте мазохисти, аз им го казах. И дигнах глас и ядосах. Викам, вие сте мазохисти, те се подсмиват. Значи, има нещо, което не е нормално, което е
болест, да кажем. Къде са тези над 1000 експоната от къщата на Мина? Тръгнахме по следите им. Потърсихме директора на Общинския музей в Елена, Георги Стефанов. Това е къщата на Петко Тодоров и на сестра му Мина, паметник на културата. Техният баща, Хаджи Йордан, е бил първият кмет на Елена. В тази къща се е помещавала художествената галерия на Общинския музей. Тук са се намирали над 1000 картини и икони, ценни експонати от фонда на Общинския музей в Елена. От тази сграда те са били изнесени от директора на музея и от още двама музейни служители. Без документ, без заповед на кмета, без приемо-предавателен протокол и са отнесени в мазетата на различни сгради към фонда на Общинския музей. Къде са картините? Картините са на депо. Къде? В една от къщите на музея, казва се Къмгуров хан. Покажете ни. Отиваме ли там да ги видим? Преди това искам да ви питам. Има ли заповед на предишния кмет на община Елена да ги местите където и да е? Не. Няма заповед. Това е необходимост. Кой реши, че няма заповед? Ами, къщата е частна собственост. Общинската галерия не е частна собственост. Не. Къщата е частна собственост. Общината имаше... Картините са към галерията, нали? Чакайте малко по... Чии са картините? Картините са на музея. Музея на кого е? Музея на българската държава. Значи и картините са на българската така, държава. Обаче тази къща е частна собственост. Общината имаше договор с нея, докато тя изпълняваше ролята на галерия, макар и с много скромни възможности. След като беше прекратен договора на общината с галерията, ние изнесахме картините. Кои вие? Музея. Колко души? Как колко души? Колко души ги изнесохте? Еми, колко? Различно, 3-4, ама ние сме малко хора. Колко картини, експонати общо? Картини плюс експонати? Това са живопис, графика и скулптура. Колко общо на брой? И икони. Колко общо това на брой? Това са някъде около 1000... 1000 експоната. Една част са изложени тука. Колкото можахме, колкото позволява това пространство. И другите са на депо, което не е съвършено, но това са нашите възможности. Има ли прямо предавателен протокол? Не, бе, това, са, това е вербална договореност. На кого да даваме протокол? Картините са наши. Искате ли сега да броим с вас до 1000? Защо? За да видим дали всичките картини са в наличност. Абсолютно. Тръгваме, нали? Първо почваме да броим тук. Ние сме в Иларион Макариополски, не можем, нали? Можем да броим, молите се. Защо да не можем да броим? Вие не можете... Аз мога да броя до 1000. Еми, предполагам, че и аз мога. Ами, значи започваме. Първо ни показвайте къде са тук. После отиваме в другата къща, ако трябва, доколкото разбрах, има някой и във вашия дом. За да ги запазите, сте ги закарали и във вашия дом. Това са абсолютно злонамерени клювети. Добре, тогава ще броим до 1000 в двата музея. И с вас трябва днес да преброим 1000 картини и икони. Хайде. Сега вижте. Уредникът, който се занимаваше с този отдел, не е между живите. Но има документация. Да почива в мир човека, но има документация, естествено, нали? Естествено, че има. Но аз не мога да ви съпровождам в другата къща, защото ви казах, че има там други сътрудници на музея, те ще ви отворят. Аз съм изумен от този подход. Картините са на лице. Не, ние трябва да видим дали са на лице. Еми... Не са пренесени по смисъла на закона. Щом не са пренесени по смисъла на закона, трябва да проверим дали има някаква закон, щета. Закона за културното наследство. Ама разбирате ли? По този закон ние сме длъжни да ги съхраняваме тия. Да, неща. С заповед на кмета и спрямо предавателен протокол се пренасят от една къща в друга. Ама защо? Защо не е? Все едно аз да искам протокол да преместя от единия си джоб в другия нещо. Джобовете са си ваши, така. Докато картините не са ваши.
тук. Вие ми изтъквате правила, които са нечувани. Сте ли чел закон? Защо да има документ? Ето ги картините. Има ли документ колко картини са сложени тук? За кого е този документ? Ние знаем колко картини, колко икони сме изложили. Колко са на депо. Тези ли бяха в къщата на мина? Тези ли? Не всичко. Е, добре, аз искам да знам кои са били в общинската галерия. Моля ви се, това не е общинска галерия, това е художествено отделно музея. Така каза това кмета. Това е наша собственост, ние отговаряме за нея. Ние сме я поддържали, всички тия картини са минали. Нямате нито един документ, това се е съхранява. Къде? Къде е на лице? Вие сам казвате, че не можете да ми покажете къде колко има. Как да не мога да ви покажа? Кажете ми бройката тук, на пренесените картини. Чакайте, това да не са кутии и вафли. Какво значи бройката? Именно защото не са кутии и вафли. Има инвентарни книги, ето ги изложени картините. Вие като знаете всичко, ми кажете колко картини от онази къща са пренесени тук. Всички картини от оная къща са изнесени, една част са показани тук, а другите са на депо. Кажете това. Ми бройката. Не мога да ви кажа бройката. Защо? И защо аз да не съм... Ако няма 10, 15, 20, 300 картини? Вижте, нека да си говорим сериозно. Аз съм дошла, за да ми покажете факти и документи. И ако ми ги покажете, ще покажа на зрителите тази красота. И ми вижте какво пише. Пише каква е картината, кой е художник. А къде се намира? Къде се намира? Сега, ако ви покажа, ви попитам къде е тази картина. Аз ви казах къде се намира. Портрет на Тодор Генов. Знаете ли къде? Моля ви се, не издевателствайте над мен. Аз ви казах, една част са изложени тук колкото може, другите са на депо. Повече не мога да ви кажа. Защо се дразните, че ви питам за бройката? Ами дразна се... Когато някой е изнесъл картини от една галерия, каква нормално... Бройка? Какво е изнесъл? Нали сте ги пренесли, казахте 3-4. Тези картини са на музея, госпожо Евчиева. Музея отговаря за тези картини. Да, и като отговаря, ние искаме да видим бройката. Той, за да ги запази, ги изнася от едно място, където не може да остане, и ги слага на друго място. Според възможността си. Това е. А бройката дали ще излезе, като се пренесе? Моля ви се, бройката. Дайте да видим тук. Бройката е наш проблем. Проблем е на всички бройки. Много са ви странни. Странни влизанията в темата. На мен вие сте ми странен, че се дразните, като ви питам колко картини има в момента. Всички картини са на лице, ето ги инвентарните книги. Не, те са на книга, а аз искам да ги видя в действителност. След няколко часово броене на експонати, картини, икони и графики, на всички места, където ни заведоха в различни части на сградния фонд на Общинския музей в Елена, ние преброихме до 852. Преброихме 452 картини и графики и 300 икони. Не стигнахме броенето до 1000. Установихме, че това движимо културно наследство е пренесено без заповед на бившия кмет на община Елена и без приемо-предавателен протокол. Няма документ за това колко и какви картини е имало в къщата на мина, какво е изнесено оттам и къде какво е пренесено. Липсва каквато и да е документална следа от разпореждане с движимо културно наследство. Тези данни съобщих на районния прокурор на град Елена. Евентуално е възможно да става въпроси за незаконосъобразно разпореждане с тези картини. Все още рано да кажа дали има престъпление, но в сферата на предположенията най-вероятно има. Може да приемете, че прокуратурата вече е сезирана. Къде е възрожденският дух на хората от Елена?
Това попитах двама потомци. Синът на художника Йордан Попов, създателят на въпросната художествена галерия, и синът на този, който е създал общинският музей в Елена преди много-много години. Вашият баща също е един от известните художници в град Елена. Няма друго такова градче, което да е родило толкова много художници от едно място. Следователно, Елена е люлка на една такава история и култура. Била. Наистина ли мислите, че не може да се върне и сега? Мисля, че нещата, каквито са били някога, не могат да се повторят. Вашият баща всъщност е основал този музей. Той е предшественика. Всъщност всяко нещо сложено там, вашият баща е знаел къде и какво се слага, нали? Ами вижте, баща ми е пенсиониран 1980 година. От тогава, насам за съжаление, в продължение на 31 години не са забити 31 пирона в този музей. Аз даже се чудя как още нищо не се е срутило. Къде е държавата в този случай? Защо няма контрол? Защо няма санкции, след като има закон и има правила за съхраняване на движимото културно наследство и паметниците на културата? Сега това как ви звучи, което ви съобщава? Това никак не ми звучи добре. И аз ви благодаря за този сигнал, който подавате, и ви гарантирам, че проверка, пълна проверка в музея на възраждането Иларион Макариополски в Елена ще бъде извършена, и то още през първото полугодие. Как е трябвало да бъдат пренесени по реда на закона тези картини? С приемо-предавателен протокол, да се знае на коя дата, как, какви картини? Естествено. Няма документ. Към днешния ден няма документ. Комисия, приемо-предавателен протокол, даже... Заповед на кмета. Даже би трябвало да се обърнат и към наш регионален инспектор да присъства в тази комисия, да участва. А къщата на мина? Паметник на културата? Къщата на мина... Трябва ли един германец с български корени да ни покаже как да се съхрани един паметник на културата? Не, ние знаем много добре как се съхраняват паметници на културата. Въпросът е там, че ние правиме проверки изключително по сигнал. До този момент за тази къща, Тодоровата къща в град Елена, в инспектората не е получаван сигнал нито от собственик, нито от ползвателя музея. Нито от общината. Нито от общината. Която е плащала наем заради този музей и експозицията. Значи, за състоянието на тази къща аз научавам от вас. Но вече съм разпоредил проверка. Влязахме във връзка с кмета днеска. И ще организираме проверка съвместно с общината, както е по закон. Ще чакаме преброяването на картините и иконите от компетентните органи и санкциите за това, че някой се е разпоредил с тях не по реда на закона. Ще чакаме как един германец с българска кръв, който няма нищо общо с възрожденския дух на Елена, да ни покаже как трябва да се издигне и да се съхрани един български паметник на културата. А там, в снежния ден, срещу къщата на мина, на отсрещния тротуар, стоеше с тъжни очи в снега акордеонист. Радко свиреше на акордеон кръстникът. We'll be right back.